Левски би трябвало да се срамува от играта си, която показа днес. Господин Тодоров, Левски, виждате ли отбора с по-добър, с промяна и ако може да коментираме това, което се случва в момента на националния стадион Васил Левски? Това, което виждаме първо в момента, не знам откъде е дошла тази агресия, нали? Но за мен е непристойно. От доста време фенове на Левски не бяха правили такива изстъпления. Те не влизаха в хрониките на футболните хулигани. Независимо на кой са фенове, не трябва по този начин да се отнася към който и да е стадион, към полиции. Нямам представа от... Колегите долу ми казват, че вече има един фен, който е задържан. Това може ли тази проява на феновете да е отговор на представянето на тима в последните мачове и трябва ли да има промяна според вас в Левски? Каквато и да било спортно-техническа футболист. Може и да има, да е реакцията от самата загуба, от недоброто представяне изобщо на Левски. Това, което казах преди малко, че Левски водеха до някаква степен второто по време играта, но те ни създаваха такива чисти положения за гол. Значи трябва много добре да се замисли ръководството, какви промени трябва да се направят, свързано дали за треньор, дали за селекция, нали? Това си е вече в интерес, нали, на самия клуб. Ръководството трябва да си прецени какво трябва да се направи. Но като игра, и аз се придържам към Манчев, че не съм доволен водещи отбори да играят по този начин. Това нивото е паднало изключително много. За съжаление трябва да го констатираме това. Трябва да констатираме и това, което се случва по трибуните. В момента хората от охранителна полиция, от СДВР, се опитват всячески да внесат ред в сектор Б, там където са настанени феновете на Левски. Да се надяваме да няма сериозни последствия от тези изстъпления на сините, а сега виждаме, че това е председателя на фен-клуба на Левски Владимир Владимиров и той е задържан от полицаите. Явно наистина доста сериозна е ситуацията и за пореден път. След вечното дерби коментарите ще се въртят около това какво се случва по трибуните, а не